винаги накрая казвайте мерси. Никога не плащайте за някаква кола. Ако ще и златна да е тя, опет пари не давай ти. За това коп такси, опет пари не давай ти. За това коп такси. Влизайте учтиво, излизайте бегом. По-добре да сте в кола, отколкото пеша. Шофьора първо измъвти го ти. Цигара му поиска и после го приби. Пет пари не давай ти. За това коп такси, опет пари не давай ти. За това коп такси. Шофьора да ме хване, да ме разведе. Кой ли ще е той от пари да му даде? Защо не се опита да ги вземе сам? Чак тогава ще се бръкне и ще му го дам корами.